у нас пробовал бичу. А пробовал. Было, когда стоя бил в полу, сад баклава. Вы бичили баклава? О, хорошо, ну бичу баклава. О, мать. А, баклава. Тут это стоя. Бил в полу, сад торт. Вы бичили торт? О, хорошо, стоя бикарного бича. А, да не кажи нечто. На покрывом, если я видел, имал шоколад. Вы бичили шоколад? О, я стоя. О, кестичката ми груба. А сръцето ми кестюка. А, никой, никой. Синя вятър кестичката го разклади. И децата. Децата, нали тяхната кестичка вече била обитаема, продължава да си ядат. И друго какво обичате? Във една да стая било полно с бомбони. Ви обичате ли бомбони? Да! Не видя това да обича. Най-интересното нещо, което искам да ви кажа за тази захарна кестичка. Там е много и голямо помимо. А про комина знаете ли какво бил? От сладолет, бил мисля ли сладолет? О!